Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният първи епизод на нашата нова поредица на Майнкрафт с Ивчо, Чичака и Болния. Точно така. Вече имаме сървър, в който ще си разцъкваме и ще си правим каквото си поискаме. Преди да започвам обаче, не забравяйте, че ако искате на тази поредица да качвам възможно най-често, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да местите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игрите от ZoneBG и промокодът HEX за отстъпки в DesktopBG. А сега, приятно гледане! Ние сега ли започваме или след малко? Каква е разликата сега или след малко? Ми, сега или след 5-10 минути, примерно. Не знам, вие кажете. Емо, влезе и левна. Краща ми. Чичи, ти кажи, сега ли ще го почваме или... Компютър за 3 бона играе Майнкрафт. Къде сте? Ми, код кажете, смисъл не знам. И код ти кажеш? Е, какво да кажа аз, бе? Смисъл, код кажете, аз съм. Какъв паси, бе, не си на интервю. Аз ще изнасилвам прасенца. Вау. Добре. Изнасиля с теб. Виж сега, аз си пуснах рекорд. Кот, стане, стане. Няма, са от EF10 ще. Само и на чичето няма да му стане. Така ли? Кот се смееш, твоя става стане само, ама няма къде да влезне. Ела да пипнеш, бе, Васе, ела да виж дали няма стане. Дай. Пипи бебешкото кръче. Дай. Ела де, ко ми висиш там отгоре? Ще ти пусна нещо отгоре, ще ти го пусна. Пуснеш. Добре, пак лесна. Ви крашва? Найде! Ние сме до джунгла, аре да живеем в джунглата. Найде. Миналия път бяхме в джунгла. Ивчо. Вау! Ще те падна. Ох! Много! Много! Как си мърда главата? Нещо направихте... Ето пак ме изсвърли! Пу! Ще на да играя. Чичито се отказа. Ела да те убиеш, имаш проблем. Не. Ох бе! Не! Канибали! Не! Има много ценни неща в мен! Виж, тук има риби, убийте тях! Върни се! Добре, как тичате така по-бързо, бе? Или контрол? Абе, маймуни такива, върнете се, бе! Не се избивайте, още не сме почнали! Се не сега на една тъка бухука. Оправи се с скелета, той е мой човек. Ох, вие какви инвалиди сте! Тия стрелички мога ли да си ги взема? Не! Стрелят ме! Мамка му! Къде сте, бе? Къде? Няко блок! Умирай, трашка! Добре, аз се давя, аз предавам да идеме някъде надалече от тази джунгла. Я съм с да. Аре, пускай там, щините. Без текшер пак ще е най-вероятно. Аз си махнах моя пак и не ми крашва, сега всичко е ще. И аз го махам. Стъпи. Къде да стъпя? А, what? Къде ми отиде кактуса? В ръката ти е. Той не може да се пусне. Аз го виждам в ръката. Само на пясък може да се сложи, бе. Аз го сложих на пясък, бе. Задръжвай. Какъв е артист? Едва му се движи. Има стрела в... Първ път пускам тази игра. Има стрела в главата. Не, бе, не ме бийте, бе! Няма да удръж повече. Ние сме на хардкор, нали? Хардкор не, хард. Аха, хард, окей. Аха, ши***, маката! Ай си вземе един заговор. Ние сме истински пустиняци. Болен, ето ме, бе! Ай, тебе те видяха, другите двама, ай ги... Убий зайка! Дай да го изядем! Виж го как ти брай на... Ах! Той не даде месо. Даде кожа само. Имаме проблем. Уф, освен че е вечер. Еми, това е! И колкото е вечер? Сега ще видиш. Виждам пещера! Или това не е пещера? О, айде! Риб храна?
А че ще къде ни е? Не за това. Ето ме. Еми в джунглата ще седим за сега. Е, това дърво си е мое. Харесвам. Сега ще го отсека. Добре, каква ми идеята тук? За какво? Трябва да фармиме. Трябва да сме като тия в сървъра. Фермери. Чупиш дървета, камъни. Само малко в латекс няма. Да. Да, може да има, бе. Намерим цветчета, може да има. А, чувам някакъв странен звук, който не ми харесва. И на мене не ми харесва. Като каза звук, чакай да си намърваме. Мако, то повръща, брат. Мако, как реве то? Край, отивам да го погледна кой. Ри. Мако, тука! А, Ендърме, майко! Майко! Да, аз виждам един. Не го гледайте в очите, ей! Ще ви изядеш живи! Умри! Чичи, не го гледай в очите, това големе. Черния. Той ще ми го гледа на мен. Ако погледнеш, няма да ти хареса. Аз започвам да си правя предмети. Гледайте ли са, с дървена брадва ще го съсипа. Така. Не ми бягай, бе. Добре, че имаш скелетите, които помагат. Ей, Ивчо вече взе камъни, бе. А, искате ли да живеем под земята? Или? Да. Поне докато... Така малко станем по-добре. Тя ти помогна с ръфането. А може на... Ох, стари са, бе. Може на някое дърво да живеем, бе. Ох, дай да се нафармим. Това може да ни е склада тук долу. А, Ендърмен не чувам? Да, в момента го бия. Ела тук, бе. Тя ще ти помогна. Ей, айде. Браво, взех му перлата. Моя си. Перличката ми. Не. Че ли го разширя този вход? Ние хора го направихме като на майка ти. Тесен мадълбок. Копай, Ивчо, копай. Кво ще ги правиш тия камъни? Ще ги нежам. Къде е чето? Е, тук копам. При нас ли? Той си копа сам. А, къде отивахте? Аз ти ме търся въглища. Иди, намери дъртия. Кво искаш? Дъртия да намери. А, ето. Тук сам. Ето ви съндъци. Да си имаме един. Та, дупка за кой скопахте тук сега? За тебе. А, бамбук, айде! И какво като имаш бамбук? Може ще го правиш? Това е най-хубавото нещо в играта, момче. Какво са кефиш, бате, че имаш бамбук? Аз хвали се постоянно, че ми е голяма патката, бе. Да? Ма хвали се, бе, по-ку. Абе, я чара си направя хубави инструменти, бе. Какво съм с тия дървените? А, светлина! А, има огън! А! Ивчо тръгна да пече. Паржоли. Да. Али, жала. Добре, тези неща, деца ми в инвентара, скоро се изкарват. Какво е това? Оле, майко! Чичи има едни зелени на бели точки. Като ги видиш, бегай към тях. Кои са... Аааа! Василе, тая град колко време играеш? Може ли ми кажа? Кой угаси кружката, бе? Не знам, играя от версия 1.25 май. Ехе, аз играя от 1.3. 4. Ивче, къде ще е банята? Не знам, ей тук ще направим една дупка, ей тук ще кина. Е тук. Това е туалетна, това не е баня. Паднах туалетната. А, кол! Бе, това паднах туалетната. Да бе, ето излез, скача, бе. Нека направим малко факлички. Иво, папагал! Папагал? Да, ама е до крипър. Кой си? Какво правите, бе? Как се срути до мене, като чуван с картоф? Иво, на координати 292 на 81 съм. Тече. Я да го видим. Как? Не, няма да идвам се. 290 колко? Не! Айде. Умря!
Избяга му папагалчето. Нали знаете, че ние хубаво си купаем дупката, ама храна нямаме. Ей, сега ще се бъра, бе. Аз ще ти дам да едеш нещо, ако гладнеш. Аха, меч нямам. Ей, букук. Отивам на лов. Яйце! Яйце! Ще го варим ли? Кво ще го правим? Махни се от яйцето ми. Чакай да ти го че... Отвори ли си на сайт да гледаш такос? Не. Чакай. Напиши Minecraft Crafting Quickie или нещо такова. Тук има глина, да посъбера малко. Що не може като във Fortnite, като махна основите и да пада цялото дърво и да ми дропва материала? Ми... Има такъв мак по принцип. Сега нямаше да фарме като чаша. Абе, ти си шашов, така че... Малко. О, зайчо, байчо, ела тука. Не, прасетата са по-сочни. Ох. Айде! Е, една паржула, това беше бедно прасе. А, октокорите не даваха храна, нали? Не. Не, мастил да. Оооо! Намерих кейв. Охо, супер, супер. Да, аз тъмън това шага ти камал, видях кошката. Ще намерих деня. Така. Айде. Започвам да купая тук лека по лека. Чакай да ти видя сега, тъй къде да ти видя. Дол съм. Заяц! О, тук има от хубави... Тук има от хубавите пясъчни блокове. What? А, това са кости! Какви кости, бе? Да, да, кости са. Да. Абе, тук да не умрял динозавър, бе! Умрях, съжалявам. А, таки, о, боже. Иначе мога да си направим ферма. Аха. Ама това нещо огромно. Можех ли го? Какво? Да чупа желязо с дървена кирка. Да. Не, не можеш. Или не? Не, не можеш. Не пипай. Аз ще си го щупа. Не, аз съм в момента на сериозната. Защо съм в момента? Защото по принцип не съм толкова. Не ти ли че? Майната ти. Видя, че съм му изял желязото. Да. О, тук... Гледай, какво има? Релси! О, тук ударихме джакпот. Аз падам. Ах, хората, какво отиват да правят всичко без мене и без Емо? Ма, вие сте билдерите, ние сме майнерите, бе. Я съм хора, бе. Чай да ме кваме тука. А, ябълка. Релтията с ябълка си. В инвентарът ни с ние. Охо! Ааа. Спалнати сме на много добро място. Крипър, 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 внимавай. Бра. Чай да го убия. Аре, умри, бе! Добре. Ама не умире. Е, айде, чест. Старая. Айде, диамант. Е, ле! Тук. Само един ли? Да. В майншафт? Неймтак. Да, в майншафт. Да. Неймтак също. О, супер. Айде, ще прикръстиме чичака. Не, да пипате дъртия. Е, той нас как ни пипа. Е, болен, ти си бати вързията, къде ги намери тия неща? Айде, спаунер на зомбите, айде! XP ферма. Найс. Честито. Момчета! Запази координати! GG. Чакай малко да си направя топчо. И когато си мислех, че миналия си беше по-лесен. Да. Сега какво беше, слагаш торчо ако спаунера да не се спаунват? Намерих си папагал. Къде си бе, болен? Айде, седло си намерих. Айде, ще яздиме чичето. Тука всички сме навити. А, стрелят ме!
Това ми хареса, че искате да ме яздите. О, майко, да ми седнете отгоре. Оп, оп, да ме яздите. Стой, че ще умра! Умира. То си дропна лъка. Вече ми лък. Така, направих две печки, не знам защо. Да сте чули къде съм? Не, стой, искам да си изпека яденето, че съм гладен и съм на малко кръв. И си пази яйцето. Имам си папагалче, мако! Не, мак. Преработвах яйцето. Best friends forever, какво опито ми си папагал ли? Да. Ма! Да му издеш патката на тоя папагал. С удоволствие. Чиче, само твоята патка никой няма иска. Има ли честно на някой патката, дето не искаш да изядеш? Ти на всички искаш да изядеш патките. Ми, на Боня не иска. Да, то там никой не иска. То да разбираемо, мисля, че. Къде е? Я покажи къде е спаунера. Ева. Пази се! Майко! Ей, шибаняк. Добре, убий го. Брай, били ме без тя, кой ги слага тия блокчета така? Е, така си бяга! Чай, бе, изпуснал си желязо, бе! Ема, видях, че има спаунер, бе! Да, да, от тука си го видял със сигурност. Да! Ааа, здравей. Искаш ли да го щупа? Ти не можеш. Не дей го чупи. Може и да можеш. Не дей го чупи. О, паяк. Тука може да има друг спаунер на паяци, знаеш ли? О, може. Не ме плъскай. А, кой ме удари, бе? Паяка ли беше? Да, не съм аз. Аз съм от другата страна. Някой записва ли изобщо, или? Да. Аз? И аз. Заглавя на клипа за 5 минути намерих на спаунер. Какво е, че? Ти записваш ли нещо? Не, Alt F10 натискам от време на време. Абе, тука трябва да си направим стълби обаче. Тука да запълним и да направим още нагоре. Боня гръмна от крипър, браво, болен. Ми не го чух, че идва. Последната секунда само чух. Пс! Какво готин попагал си, ама? О, мамин сладък той! Избяга! Няма бе, ще се върне. Ще се върне, спокойно. Васе, искаш ходим да му убием попагал. Латка. Ма свириш така на... Тя и тя така свирише. Майки! На кой свириш бе, чиче? На папагала, бе. Папагала си говорим. Чай да го видя този папагал. Чай да ходя да го заколям. Хайде, ще ядеме пръшки от папагал. Да. Заколи ми папагал, ще банна, обещавам ти. Как се казва? Евлоги. Георгиев ли? Го правиш бе, мами сладък? А? Го правиш от душа? А мога ли да заколя чичето или не може и не? Що ме следи с поглед? О! Той се влюби в тебе, чиче. Да, съм дед. Знам папагалче, че ми е голям и е красив. Кай е папагалче, знам. Дали беше папагалче? Къде сте? В къщата ли сте? Да. А къде ни беше къщата? Здравей ти, как се казваш папагалчо? Тайна. Ще го рабия на собственика ти в устата. Майко, ригна ли са ме букук, ще е папагала? Бате само направи... И продължава да се ригва. Чай сега да го чуя. Абе, защо са запушили дупката, бе? За да не влизат неща, бе. Я! Ехо! Здравей! Защо го храниш с мърши, ако не е тайна? Не го храня, също не съм отдал, аз ще го гледам. Ама държиш в ръката си мърша. Искаш ли да изядеш мършата след малко? Майко... Виж, аз ще му дам кокалче, яш кокалче. Ще бъде като той е папагала от цар лъв. От цар лъв? Айде! Ей, той ми взе кокалче. Болния пак умря. Гледайте са! Имам едно яйце, от това яйце шанса да се падне кокошка какъв е? Нулев. Добре. Първи го. Махни се от тук, бе. Точа сте, бой. А това е на кой е? Общ. Бахте тук. А, това е големия общ, да. Тук съм. Добре, аз си надписах честа. Папагалче малко. Как ги отварят тия съндъци, бе? Де съм готов на тях? Аз надписах на Ивчо.
Искам да го прочетете. Град починки. Чакай. Нарисувай мое, Васе, нарисувай. Добре. Ма ти си много сладък и приказлив, бе. Ай, ти бал. Мръдни, мръдни, мръдни. Ще говорим при собственик. Не горите, бе! Не горите, бе! Ивчо, това ти рита папагала. Майко, бягай! Той го ритна тука, той стоеше там отсреща, Ивчо. Да, да направи нещо, Васе. Написах и на Емо. Емо се горял дъртък, ще си тук спаха. Какво пише тук? Не! Ивчо, 9 годинки град, починки. Виж това Емо, виж това Емо. Спавай се всички! И с наборката, и с наборката. Няма место за наборката. Майната ми! Той папагал няма ли го разкарат от тука? Не, пречелите. Ами то храна за нас няма па... Ще стои там. Ако гладнеме много, може накрая него да изяде. Може да изядете мене преди папагала ми. Добре, щом ли га предлагаш, няма проблеми. Не да стигни, бе. Ивче, здрасти! Дръпни Саш купая. Дръпни Саш купая. С пръчката. С какво купая? Чакай, с пили ще купаеш. Трябва ти кирка, емо. С пръчки купай, емо. Те вършат работа. Не дай би папагала, бе. Васе, стига го би, бе. Ивчо, Ивчо, бият папагала, Ивчо. Да го бият. Аз ще ги бият тях. Мо, третираме го. Майко, връщам се да ви избия всичко. Идвай. Мръдни го тука, тоз папагал, бе! Не знам откъде се излиза. От там където влезе, да? Тия са запушили, тука не мога да изляза, бат! Отключи му да влезе. Да види мъртвото тяло на папагала. Кво става, дъртак? Махни, махни го и чува бохче, а така. Е, така да... Да. Е, хайде. Е, там е мъртъв. Папагалчо! Добре, не е мъртъв. Ако искаш, ти мога да бъдеш мъртъв. Ако искаш, ти мога да бъдеш паднат. Ааа, това е хубаво написано. Кой го написа това тук? Аз си го написах. Браво. Браво, браво. Тежко те пресирам. Че е хубаво си взема дърво и за мен. Стана ли ден вече? О, ден е. Ало, че вим дали айтемите са ми там или си спална ли вече? Аз трябва да сека дърва. О, познайте какво намерих! Какво намерих? Диня! Еха. Добре, ей, тука сега ще направим ферма. Ей, това е много кости, така че. Мхм. Чакай, как да се направя? Може да вземи на дъртия костите, като умре. Да. Те ще се сгнили. Прав си. Нищо. Дърт. Как искаш да те погребе? Жив. Кремиран ли? Жив, вика. Жив. Жив, добре. Ми, давай, давай да се захващаме. Аз преди малко се пробвах, ама масето те пусна. Така... Оп, готово. Някой да не ми сплеска... Това само, че ще го убия. Засадил съм три динички. Никой да не ми ги пипа. Аз ще се погрижа малко за красотата на къщата. Така. Ей, то даже ми говори. Паси, пичо. Ще ми трябват още малко обаче. Още двечки. Оп. Така, сега, следваща стъпка, стълби.
въглища под стълбите, найс. Това ми е любимо, да разчиствам нещо и да си намеря друго нещо. Защо не? Вие какво правите, Ивчо? Аз съм в Майншафта. Фармиш. Майко, това верно е огромно. Ама огромно, огромно. Аз предпочитам там без броня, обаче да не влизам, защото е много опасно. Мисля, че има още един спаунер, защото има много паяци на едно място. Аз за желязо съм, бе. Е да, ние желязото го оставихме доста. Пак не ми стигнаха стълбичките. Там се не види. Добре, тия би трябвало да стигнат вече. Да, точно ще стигнат идеално. Той така малко грозно ще седи, ама ще го измислим по-натам как ще стане. От тук няма как да се влезе, тъй че... Абе, чичи, това не е Fortnite да се криеш в крастите. Тук няма така... Чакай, бе, правих си тук нещата. Ох, това папагал ще го сготвя. Как го искате? Не. На фурна или на тиган? Няма да бъдам бъдам. Айдо! Еха, припомних си доброто старо време. От наистина няколко години мисля, че не съм правил Майнкрафт оцеляване. Също така за хората, които не идват на стримовете, не знаят какво са изпуснали и в следващият епизод ще ви покажа. Все пак, ако епизода ви е харесал, не забравяйте да пръсете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!